Здравейте хора, днеска ще играем. Кой да играем? Искате ли този? Не, е този. Опо. Искаш ли? Искате ли? Окей, май искате, добре. Не сега. Ето, влизаме. Аз ще карам гол. Аз първа си. О май гад, брат. Някой гара за не мога. Що ме лаги? Някой гара гол. И сега ще гарам и аз. Ето го. Не, почти гарах. Почти гарах. Прави този пък, че като стигне, за касета, много съм това, брат, но просто почти, подай. Не. Не, чакай, ще ми лаги малко. Така е. Дай просто е. Дай. Тук имаш. Тука. Маха се, бе. Да си гледам. Иса шути. Пък ти Макса маха се така. Кей е такъв. Подай просто. Хуайти. Мамка му. Ето, правило е. Аз си най-слабия за това, брат.